Здравейте от мен, казвам се Петър Петров, магазин по автомобили град Варна. Накратко ще представим най-новия iPhone 8, който е в изпълнение черно с червен. Това е апарата. Стандартната комплектовка идва с, разбира се, лепенките на Apple. Стандартните книжки. Сертификат, че е ред продукт на Apple, който е в кампанията за борба с PIN, игличка за изваждане на SIM чекмеджето и няколко опътвания на различни езици. Съответно, ето го и самият апарат, който за разликата от iPhone 7 вече е с черен дисплей. Дали имате ток, това е самият апарат. В комплекта са включени стандартните аксесуари на Apple. Зарядно 220 В, слушалки, преходник за включване на по-стари слушалки с 3,5 мм жар и, разбира се, USB кабел за зареждане и синхронизация с компютъра.